Завервате ме да сервирам тетевенска саламура, една уникална българска рецепта, която е люта, кисела, пълна с риба, пълна с вкусове, солена, истинска българска гозба. Останете с нас, ще ви покажем как се готви. Ние сме Безрукова и започваме. Тетевенската саламура се прави с речна риба. Аз имам два вида пастърва. Първата стъпка е тя да бъде много добре осолена и да оставиме със сол да престои. Самата дума саламура, както знаете, саламурата е солен разтвор. Казват, че трябва да сложиш толкова сол, че изобщо да не може да се яде от сол. Аз, разбира се, подхождам внимателно с такава информация, защото все пак в публикацията има изключително много фолклор. Но въпреки всичко ще осоля добре рибата. Ето както виждате. Нашата риба е съвсем прясна. Буквално сега е извадена и все още, както виждате, има типове от рибата. Сега ще оставим така за няколко часа да се осоли добре, след което ще изпечем на скара. Първо намазваме скарата с солио и трябва да я загреем много добре. То мажеме с солио добре пръчките на скарата. Загряваме на такава температура. Обикновено всяка скара е написано каква е температурата, на която трябва да готвите отделните продукти, така че съобразете се с вашия конкретен уред. Вижте, когато рибата оставите с сол, тя логично след няколко часа пуска вода. За да може да не залепва много по скарата, рибата трябва да е суха. Трябва после да посушите с домакинска хартия. Според рецептата не трябва да махаме солта от рибата, но въпреки всичко трябва да я подсушим. Нали, няма вариант, в който рибата такава влажена да може да се изпече добре на скара. Вземете една хартия и попивате излишната влага. Едната със сигурност е балканка, вероятно тази по-малката, а другата вероятно е сивен. Попивате много добре водата. Не трябва да остане течност по вашата риба. Колкото по-суха я направите, толкова по-голям шанс има да успеете да я изпечете добре. Скарата е загрята и поставям двете риби. Моята скара е с капак, така че ще ги затворя, за да се изпекат добре. Сега, докато печете рибата на скара, набудете 3 люти чушки. Тази риба на чорба е нещо като шкембе чорбата. Тя е люта, солена и много кисела и с много чесън. Лютото идва от тези чушки, които сега ще опукаме също, докато печеме рибата. Надупчи ги, за да не гръмнат. В една тенджера ще сложим 600 мл вода. Ще сложим 250 мл смлени домати. И към тях ще добавим една малка консерва белени домати на купчета. Това са 400 грама от седелно тегло, 240 грама домати. Докато супата ви се вари, рибата се пече, вие си нарежете една връзка копър. Следващата стъпка е да нарежете, да почистите и да нарежете на ситно 5 скилитки, 5 големи скилитки чесън. Ако добре сте подсушили рибата и сте намазали скарата, тя ще се обърне лесно. Няма да има залепнало по скарата ви. И сега печем от другата страна. Както е гореща рибата, трябва директно да я сложите в варящата смес от вода и домати. Слагате също така целите чушки, без да ги правите нищо. И оставате да вари около 10 на минути. Едната риба беше много голяма, затова я счупих преди да я сложа. Сега ги вадим. Варили сме ги 10 минути, вадим ги, да изчистим месото и ще ги върнем да доварим супата. Чистенето става сравнително лесно, защото тя е много добре приготвена. Погледайте какви големи филета излизат от нея. Но имайте в предвид, че в тази риба има доста малки кости, така че трябва да сте много внимателни като почиствате. И в крайна сметка, ако махнете всичките кости, парченцата риба, които ще ви останат, няма въобще да са толкова големи и красиви в чинията, но така е с речната риба. Чушките аз ще ги обелям и ще им махна семките отвътре. Моите чушки са средно люти, така че ако махна семките, няма да е толкова люто.
След което това ще го нарежа, разбира се, на малки парчета и ще го добавя към супата. След като почистите рибата, връщаме към врящият бульон от домати и вода рибата, добавяме лютите чушки, които приготвихме, добавяме половината количество чесън от 5 глави, както и половината количество от копра. И сега ще оставим да къкри 10 минути така, след което ще добавиме и още една екстра, това са раците. След още 10 минути добавете раците. Тези раци са сварени. Аз вчера имахме удоволствието да хапнеме пресни сварени раци и оставих най-маничките, за да ги използвам за тази супичка. Така че добавяме ги и вариме още 10 минути на съвсем бавен огън. Както виждате, супата къкри все още. Към тази супа накрая се добавят 2 супени лъжици винен оцет и още допълнително чесън, но това, което аз ще направя е, че оцета, чесъна и малко сол ще разбъркам, така както се прави подправка за шкембе. Ще го разбъркам в една малка купичка и ще дам на всеки да си сложи колкото иска, за да не стане така, че за някой супата да е прекалено кисело. Нашата супа вече е готова. Накрая за разкош добавяме още малко копър в нея, след като сме изключили котлона, и сега вече ще я сервираме.